един от най-отдадените на града ни кмет, останал в паметта и на видинчани и с делата си, и с това, че той почти денонощно е бил на разположение на своите съграждани. През месец февруари, трябва да отбележим на 7 февруари, 20 години от подписването през 2000-та година на протокол за изграждане на втори мост над река Дунав между България и Румъния, на който вече се радваме. На 28 февруари се навършват 150 години от издаването на султанския ферман през 1870 година за учредяване на българската екзархия. Това е едно събитие, което е важно за цялата ни национална история. На 31 марта ще отбележим 135 години от рождението на художника Жил Паскин. Тази година на цветница, която се пада на 12 април, читалище Цвят, ще навърши 150 години. На 9 май пък ще бъдат отбелязани 75 години от края на Втората световна война в Европа. На 10 май 1960 година е постъпил първият служител и началник на новосъздадения държавен архив във Видин и през настоящата година ние отбелязваме 60 годишнината на нашата институция. На тази годишнина ще посветим всички наши изяви, срещи с дарители, изложби, представяне на личности, на издания. Естествено, акцентите ще бъдат и на 9 юни, Международния ден на архивите, и 10 октомври, Денят на българските архивисти. На 1 юни ще честваме 170 години от избухването на въстанието в Северозападна България. На 24 юни се навършват 165 години от рождението на генерал Кръстьо Маринов, който през Междусъюзническата война 1913 година е назначен за комендант на Видинската крепост и се проявява в отбраната и защитата на крепостта. На 6 септември се навършват 135 години от съединението на източна Румелия с княжество България. Българският червен кръст във Видин, чийто първи председател е екзарх Антим I, през октомври ще отбележи 135 години от своето създаване. На 3 ноември има една годишнина, която засяга много видински семейства, много видинчани, а именно 50 години от откриването на Стопанския химически комбинат във Видин. Трудовият стаж на много наши съграждани е преминал в това несъществуващо вече стопанско предприятие. На 15 декември се навършват 140 години от рождението на друг видинчанин, академик Стефан Младенов, именит български езиковед. През годината трябва да отбележим и 3 годишнини на видински училища, а именно 135 години от откриването на училище Свети Свети Кирил и Методий, 110 години от откриването на училище Любен Каравелов и 95 години от откриването на училище Петко Рачов Славейков. В календара са включени и годишнините на фондообразователи на архива.